много добра изненада, че успяхте да дойдете, за да отбележим по достоинство 140 годишнината от основаването на Солунския светилник, свети Кирил и Методий, който с гордост мога да кажа, че и аз съм негов възпитаник. Навсякъде го заявявам, защото това е едно уникално учебно заведение, което в времето си, в което то пръска светлина в цяла Македония по това време, всъщност е равносилно на един университет. Университет не е само в образователен смисъл, но университет на живота, защото той буквално пръска светлина в цяла поробена Македония тогава. От неговите класни стаи се създава елита на българското общество в Македония, а по-късно и в, тук в България. Още повече датата е знаменателна, защото освен 140 години от основаването на тази гимназия, ние днес ще честваме и 100 години от идването и в нашия град, което е огромна привилегия и чест за нас. Тъй като така се създава възможността да има продължителност, да има приемственост в това голямо образователно дело, а не бива да забравяме, че и в именно в класните стаи на Солунската гимназия беше основана и Вътрешната Македоно-Одринска революционна организация, което пък даде един друг аспект на нашите национални въжделения. Така че тази гимназия е изключително важна за нас. Не случайно носи името Свети Свети Кирил и Методий. Това са нашите първоапостоли. Това е първият наш общонационален български празник. Още много преди да има български национални институции, преди да има българска екзархия, преди да има българска държава. Всъщност това е празникът, който обединява нас всички българи. И винаги съм го казвал, най-красивото в този празник е, че не празнува големи териториални преимущества, големи победи или пък такива мимолетни политически печалби, а всъщност това е празник на духа. Празника на духа, който даде на световната цивилизация нещо, което е изключително важно, а именно цяла една писмена система, на която пишат множество народи. Казвайки, че това е денят на славянската писменост, не бива да забравяме, че преди да стане общославянска, тя е била българска, именно благодарение на заслугата на българската държава и българските държавници в лицето на свети цар Борис и цар Симеон Велики. Не бива да ги забравяме тая неща. Уважаеми гости, колеги, в исторически план вие чухте така обстоен анализ на значението на нашата гимназия. Един истински стожер на българщината, инкубатор на кадри, които се учителствали в Македония и Одринско. И това е била и основната цел на Кузман Шапкарев, който е основен инициатор за създаването на нашата гимназия. Да се създават такива кадри, за да може българските младежи и девойки да се образоват. Смея да твърда, че образованието за времето си е било на много високо ниво, което показват и изказвания на различни представители на консулствата, които са пребивавали в Солун по това време. Искам и се да кажа няколко думи повече за периода на нашата гимназия в нашия град. Знаете, че от 1920 година, вече 100 години гимназията ни е тук. Тя тук също се превръща в училище, което дава образование на много високо ниво. Знаете, че от нашата гимназия тръгват няколко основни училища, гимназии в града и така образованието вече се изкачва на ново ниво. Съвременните условия в нашето училище са чудесни. Училището ни развива профили и специалности, които бих казал са уникални, доколкото в нашата област те са единствени. Така че смея да твърда и да ви уверя, да ви успокоя, че училището ни е в добра кондиция и че има както славно минало, така и прекрасно бъдеще.